Прокуратурата и управляващите влязоха в нов задочен двубой. Държавното обвинение направи, цитирам, обзор на неверни политически твърдения. Нека да чуем. В отговор от Министерски съвет му препоръчаха да покаже на обществото своите конкретни действия. Сред посочените от прокуратурата цитати има такива на премиера Кирил Петков, на вице-премиера Асен Василев и на говорителя на кабинета Лена Бориславова. В общ коментар за всички обвинения в неверни твърдения на министри, кабинетът каза, че в обществото ни има остро усещане за липса на справедливост и правосъдие. Атаките срещу прокуратурата и отделни прокурори е вероятно да целят нейното овладяване или съществено затрудняване на ежедневната работа и използването й в противоречие с българското законодателство с нелегитимни политически цели. Българското общество има остро усещане за липса на справедливост и правосъдие. Съдебните и досъдебните производства се точат с години. Специализираният съд и прокуратура бяха превърнати в удобна бухалка. Обоснован ли е обзорът на тези неверни политически твърдения по думите на прокуратурата? Разговор и анализ сега с политолозите професор Румяна Колорова и доцент Петър Чулаков. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Това ли е начин на прокуратурата да се бори с уронването на престижа й? Сега вижте, то тук по-скоро големият въпрос е какво прави правителството. Защото тази словесна атака срещу прокуратурата е нещо, на което сме свидетели през последните две години, ако не и повече, от страна на сега управляващите. От тази гледна точка очакването беше, че в момента, в който те влезат във властта, все пак ще се предприемат някакви действия. И когато казваме влизат във властта, имам предвид не само последните 100 дни, а имам предвид и двете служебни правителства, защото е пределно ясно, че президентът и назначените от него хора, пък да не говорим, нали, за министър на вътрешните работи, който действа вече, така ще стане поне 10 месеца, ако не и скоро ще се навърши година. Така че всъщност това, което се очаква, е, че тези политици ще имат някакви конкретни действия, свързани с прокуратурата. Тъй като в момента все още всичко е на нивото на словесна атака, напълно естествено, от другата страна също така да се получи словесна атака, от което стигаме до една ситуация на дума срещу дума, война между институциите, ако щете засилване както на недоверието в прокуратурата, така на недоверието в правителството, въобще един сблъсък, който би трябвало да се случва в парламента между опозиция и управляващи, а сега виждате как се случва между правителството и прокуратурата, която трябва да е свързана с правителството. Дума срещу дума. Това обаче само словесна атака ли е, доцент Чулаков? Или очаквате, че някои от споменатите лица могат да станат мишени на прокуратурата? Надяваме се да остане на ниво словесна атака, да не премине в физически сблъсък, нали, както се казва, в кръга на шегата. Иначе рейтинга на прокуратурата е много нисък, за разлика от този на правителството, който не е особено висок, но все пак е значително по-висок от това, което има прокуратурата, което е драматично ниско като постижение, и това не е от вчера. По отношение на прокуратурата трябва да кажем всъщност да коментираме една новина от вчерашния ден. Студент Евгений Марчев, който беше бит по време на протеста през 2020 година, каза, че съда е неговия арест е бил напълно незаконен. Сегашният главен прокурор, и тогава, разбира се, по това време главен прокурор Иван Гешев, тогава фактически застава на страната на полицията и каза, че тези, които протестирали, това били платени агитки на черепа, да го цитирам едно към едно, с което очевидно изрази своята пристрастност по случая. С други думи, това, което казвам, че за мен, поне не само този факт, имаше тогава също това лято беше бит и журналист, известен журналист Димитър Кенаров, който е гостувал, между прочим, разбира се, на сутрешния блок на BTV. Така че и тези оправдания показват, че Иван Гешев не става, според моето скромно мнение, за тази работа за главен прокурор. И от тази гледна точка атаката на правителството не е, защото Иван Гешев по някаква причина не им е симпатичен, а защото този човек е показал, че не върши добре своята работа. Вие изброихте събития от близкото минало. Ако обаче видим селекцията на цитатите, които бяха представени вчерашния ден от прокуратурата, виждаме, че те касаят един много кратък отрязък от време и той започва общо взето с задържането на бившия премиер Бойко Борисов. Откривате ли връзка между двете? Сега вижте, в смисъл тук беше споменат
Бошков. Мисля, че това е вторият аргумент, който засилва по-скоро позицията на прокуратурата, отколкото на правителството. Първо искам да кажа, че когато се сблъскват две институции с падащ рейтинг и двете институции губят, значи от тук нататък той е сблъсък с прокуратурата, макар правителството да има очакване, че ще му качи рейтинга, няма да го качи. Но тук става дума за следното, че през последния месец ние видяхме, че така аргументите с които изпълнителната власт и по-скоро Бойко Рашков влиза така в сблъсък директен с прокуратурата, с аргументите на Бошков. С други думи, аргументите на един човек, който за прокуратурата обвиняем. От тази гледна точка, в нейната публична позиция има и логика. С други думи, тя може да каже, ето, до там не са стигнали, слава Богу, но може да се стигне до момента, в който прокуратурата да каже, бе, добре, вие заемате позицията на човек, който обвиняем. С други думи, вие вземате позицията, все пак прокуратурата, когато става дума за обвиняем, там има противопоставя. Вие вземете позицията на унези, на престъпниците. До там, слава Богу, още не се е стигнало, но това е реална опасност. Искам да ви кажа, че тази опасност е свързана именно с действията на Бойко Рашков. И тук има един трети момент, който за мен е изключително важен. Това е въпросът за професионалната общност. Сега ние през тези, особено през последните 100 дни, но и преди това, един от основните въпроси, който беше важен за нас, е всъщност каква ще бъде позицията на прокурорите. И прокурорите ще се държат ли като някакъв вид общност? Каква ще бъде позицията на следователите? Вижте, и позицията на полицаите не е без значение, защото ние виждаме полицейските началници. Все пак да си спомним, че голяма част от тези прокурори там около Гешев, мисля, че и самия той, те са бивши полицаи. Това също има значение. Значи тук също е много важно, аз все още наблюдавам, много е важно как ще се държи тази професионална общност и мисля, че с тази атака, както правителството искаше да сплоти коалицията, атакувайки ГЕРБ, по същия начин, може би, прокуратурата се опитва да сплоти своята общност, противопоставяйки се на правителството. Те първа ще видим. Сплотена ли е тази общност, доцент Чулаков? И нека да видим един, ако искате, произволен пример от всичките 15 цитата и да видим това дали е неверно политическо твърдение. Вземе за пример Христо Иванов, номер 9. С закриването на специализирания съд се закрива една структура, която беше замислена като политически съд. Можем ли това да го окачествим? Значи, първо да репликирам това, което каза професор Коларова. Значи, да се говори, че това били аргументите на черепа, който каза вътрешния министър, това е смехотворно. Аз ви цитирам решение на съда. Съда казва, арестът на студента е незаконен. Не, аз не говоря за съда, говоря за така, че аргументите, с които беше, нали там, с които беше произведен този арест, който със сигурност се оказа неправомерен или незаконосъобразен. Не знам както и да е. Сега, дали защото реакцията дали е на ареста. Незаконосъобразен, нали? Да не навлизаме в материя, от която и двамата не разбираме. Е, защото, така, защото не, аз затова юрист. Казвам както го наричат. Нали? Но, да. Що се отнася до вашия въпрос за това дали е сплутена прокурорската общност, ако му перефразирам, разбира се, точно не мога да ви кажа, нямам поглед, както се казва. Нямам поглед отвътре, но това, което ми прави впечатление, е, че сега се опитва да правят добро поведение. И Иван Гешев, и специализираната прокуратура очевидно да оправдаят съществуването си, както беше, разбира се, по актуалния случай с Елена Гунчева, по която те много бързо се задействаха, също там да покажат мускули. Така че това е, което не означава обаче, че си върша добре работата. По-скоро според мен става дума за един пиар ефект. Вършайки си работата, сега изпълнителната власт недоумява защо е отнело 2 години на прокуратурата да поиска още да разпита лице, което е готово да свидетелства. Пак се връщаме към Васил Бошков. И от друга страна, в рамките на 2 часа образува досъдебно производство срещу вице-премиер заради разговор, на който той дори не е присъствал. Как си го обяснявате? Сега тук, нали, ясно е, това са защитни реакции сега. А що се отнася до разпита, аз мисля, че там ситуацията е наистина странна, защото, както разбрахме разпит, пак не съм специалист, както разбрахме разпит на свидетел, много бързо може да се организира, но аз разпит на обвиняем не. А в този случай, нали, ясно е, че Бойко Рашков искаше да разгледа въпросният Бошков не като обвиняем, а като жертва. Но вие казахте защитна реакция. Тоест, досъдебно производство се организира като защитна реакция, за да се предпазим, така ли? Ма разбира се, както прокуратурата тези неща е ясно, че ги прави. Тук за какво говорим? Нали, в случая ние не оценяваме онова, което е било.
Ясно е, че има такива действия. То много. И то вижте, когато говорим за защитна реакция, не винаги става дума за нападение. Понякога става дума какво, както си спомняте, имаше министри на ГЕРБ, които бяха арестувани и така нататък. Значи, с други думи, прокуратурата иска да каже, ние действаме на общо основание. Редно и тука... ли е да се действа така, доцент Чуваков? Аз бих казал така, в обществото остава отворен този въпрос. Остават съмненията, че има двоен стандарт. Остават съмненията, че, например, Васил Божков беше пуснат, както се казва, да се разходи до Дубай. Защото иначе тук, ако беше в ролята, особено в едно такива противопоставяне, както иска и да свидетелства, очевидно увреждайки личния си интерес, всъщност инкриминирайки самия себе си в този триъгълник или там четириъгълник, който се очертава заедно с Бойко Борисов и Влади Горанов и така нататък, Владислав Горанов и госпожа Арнаудова, тогава ще да бъде един много неудобен свидетел. Нямаше да могат всички тези оправдания. Да тези ама то лично... Не, вижте сега. Нали казахме, лично, нито сме юристи, нито сме наясно. Да не се прекъсваме. Да. Лично трябвало да му бъде обяснява вчера в интервю за една медия Иван Гешев. Лично трябвало да бъде призован като свидетел. Сега зависи от какво ще кажат Обединените арабски емирства. Ами, ако си бяхте свършили работата добре, тогава, както се казва, цялата власт беше в ръцете на ГЕРБ. И нещо да коментирам така леко полушеговито. Разбира се, виждам, че Иван Гешев и Бойко Борисов общо взето творят в една тоналност. Защото един и други големи жертви репресирани от новия режим. Бойко Борисов се изкара, че бил българския Навални. Става разлика, разбира се, че Навални никога не е бил президент на Русия или министър-председател, докато Бойко Борисов дърпаше Конституцията тук 13 години. Така че българския Навални, нали, моите така, извинения, но не ми звучи много подходящо. Иван Гешев, той също пък каза, че имало война срещу прокуратурата. Тук не става въпрос, аз го казах и в началото, ще повторя с едно изречение, не става въпрос за война, става въпрос за това да се спазва закона. Това противоборство между изпълнителната власт и прокуратурата, какво усещане обаче остава в обществото, че се занимават една с друга, сякаш няма други проблеми? Сега, нали, мисля, че всички социологически изследвания показват, че съдебната власт и темата за противоборството с прокуратурата е на последно място в така внимание и интерес, ако щете ангажираност на гражданите, но тук все пак не бива да решаваме, че това са само две страни, защото беше намесена и Европейската прокуратура, и Европейския съюз с неговите институции. Така, с името Лаура Кьовеш. Така че тук също това е аспект, който те първа влиза, нали, в сюжета, те първа ще се развива. От моя гледна точка, как да кажа, все пак не бива да се спекулира нито с желанието на Божков да инкриминира сам себе си, което мисля, че е абсолютно подвеждащо, защото е ясно, че желанието на Божков е да се изкара жертва, както и желанието, разбира се, на Бойко Рашков е да го изкара жертва. Но искам да кажа, че свидетели по тези всичките дела, които бяха образувани срещу Божков, си дойдоха от Дубай. Нали? Тук мисля, че ние забравяме един факт, че там хора от кръга на Божков се върнаха от Дубай с желание да свидетелстват. Да чуем и заключителните думи на доцент Чуваков. Докъде ще стигне тази битка или противоборство, както искате да го наричате? Ами, най-вероятно ще стигне до там, че в един момент Иван Гешев ще бъде сменен. Общо взето това е курса, както се казва, който се очертава, но вероятно това ще стане във връзка с рукалите, които се очитават в Висшия съдебен съвет. Така че преди това просто няма достатъчно мнозинство в Народното събрание. Буквално дума. Да, а сега разбира се, тук нали, не се знае на кого мандата по-дълго ще изкара, защото разбира се, ако има дестабилизация на правителството, ще има смяна, което съвсем не означава, че следващото правителство ще бъде благосклонно към Гешев, но просто нали, не се знае на кого колко мандата ще изкара. Благодаря ви. Големите надежди сега пък към стабилизиране в българската художествена гимнастика след огромните успехи, които ни донесоха момичетата на Олимпиадата. Новия ансамбъл, новите медали. Очаквайте след минути. Иляна Раева, специален гост на тази сутрин. Останете с нас.